титулярен, най-вероятно състав, който ще виждаме като основен в рамките на следващия състав. Нека преди това да проследим тази атака на белите, шампиона на Азербайджан. Хубав изстрел, но неточен. Отигна топката до Каранга. И сега изстрел от дистанция, но не точно. Отново азерите са добре позиционирани след това. Хубав плътен шут на Румен Пинто, но не бе затруднен по никакъв начин Шехрудин Магомедов. И той не е сред титулярите на Карабах. Но е, че и днес най-вероятно ще видим стабилна игра на двамата. Точно в момента, в който изреках тези думи, Будуров сбърка и сега шанс за Дино, който не се умява да открие резултата от прекрасна позиция. Струва ми се, поне от позицията, на която се намирам, се измъкне. И вече в половината на Карабах. Хубав пас към Меркадо. Той обаче не си поведе добре топката. Тя попада в Каранга. Той вече е сам срещу вратаря и това е 1-0 за ЦСКА. Хвърля судър и аванс за червените в резултата. Със самочувствие изигра тази ситуация бразилец Елгун Олуханов. След това шанс за Карабах. Дали тук ще бъде изравнен резултатът? Спасяване на Китанов с крак. И този двубой на ЦСКА в Австрия се очертава да бъде изключително атрактивен. Ката на Манолев. Хубав пас на Симао към Десподов. Нямаше засада. Десподов отново имаше претенции, че е фаулиран. Много спорен пас. И сега възможност за Дино. Изстрел с левия крак. Да реализира. Ето е добрата намеса на Бутуров, който се състоя. Пол Легуен бе назначен в турски отбор. Сега е хубав изстрел, но неточен. Отправи го Рамазанов. Трябва да внимава, че подвижен е, често играе с топката. Сега Десподов. Ще успее ли да достигне? Прави го и 2-0. Да видим. Със сигурност автогол на Елвис Юносадзе. Тим от Баку, който бе победен с 9-0. Сега изстрел на Малинов и трето попадение. Че Малинов се чувства много по-добре, когато е разположен зад нападателя, когато има повече свобода на терена. Тук добре се пласира след подаването на Недялков. И от движение насочи топката в далеч. Това е нещото, което различава двата тима до тук. Десподов, още един шанс за ЦСКА. Каранга бе изпреварен от Юносадзе. И това ще бъде ъгъл в удар. Остана да лежи на Ансия Голи. А сега изстрел от около 28 метра, може би, направи го Джош Кондиниев. Моменти в предишните контроли на тима, когато наставника на ЦСКА бе много емоционален, много разпален, отдаваше указания на своите футболисти край средишната линия. До тук при аванс от три попадения и до сега Владе успя да реализира след чут с десния крак, който е силен за него. Сега Десподов! 4-0. Без прян до тук в матча. Ето го Нолев, който сега има много пространство пред себе си. Търси Каранга, изстрел с глава и спасяване. Много хубаво подаване на Манолев. Намери добре Каранга. Бразилеца не успя да реализира второто си попадение. Спорен пас и контратака на Карабах. Дино. Изстрел и резултата вече 4-1. Събитията пред вратата на ЦСКА, където макар и с нарушен баланс на
И отново подаване към Рамазанов. И отново изстрел на лявото крило на Меркадо. Има възможност да играе един на един. И прави точно това. Преодолява Дъждамиров с лекота, след което изстрел на Каранга и 5 на 1. Дали не бе автогол? Това струми да е. Остана на десния фланг. Доставо Кума. Шанс за ЦСКА. Казва техника. Да успява да отиграва един на един. Сега Кубенба. Исмаилов. Измъкна се един от Дюгеров. Мина зад гърба му. И това е втори гол за Карпов. Ето още веднъж попадението, което реализира 27 годишния нападател. Мик, главният съдия, дава последен съдийски сигнал. 5 на 2 победа за ЦСКА и в 5-та.